Така, добър вечер, приятели от Надърмадари, Ел Запарини, мощно в Морта Комбат смъртта. Мощно. Бързо извънредно включване на продължението от четвърта част От нощ на Манхайм. приключенията из Манхайма. Само да ви кажа на бръж. Значи, оня ден, Барбароната, тук Барбароната е един, ме заведе на витринките с младите буни, които чук-чук почукват на витринките. Днеска ме заведе на бинго, в което цели 2 пъти, само 2 пъти и само заради вас се удариха 2 пъти в рамките на една вечер, а ние бехме изпили само една бира. Оле си, приятел, ужас. Направо съм потресен. Ужас. Значи, това беше на първото бинго, на булчето, 35-ти набор, нали, в кавички, и донесаха някаква шапка на някакъв, не знам си какво си. Да. Втората congratulation, както вика Боко, и донесаха 2 шота, а нека Байхуи и донесе утешителна награда един пакет тоалетна хартия. Но направо съм потресен, хора. Това никъде го няма. Това даже единствено само си мислех, че съм видел всичко в този живот с табелата на Пловдив има фирки и втора ръка. Ама това никъде го няма. Ужас. Но... Само Истанбулчето. Да. Какво вика? Само Истанбулчето. Точно така, браво. Но обаче сега ще удара, аз ще отида да касирам джакпота заедно с картицата в необятните дерби на керамичната Шир в квартирката на Барбарона. Нали? Така. Кажи нещо за congratulation, чао. Айде, стига толкова с простотия за тази вечер. Ще се видим, живота и здраве утре.